Здравейте, може ли да питаме нещо? Виждам, че сте без маникюр. По принцип О, да. избягвате да ходите на гел. Имах реакция от гел лакове и от едно известно време не съм слагала абсолютно нищо, защото ногтите ми бяха в доста кофти пократително състояние с възпаления и така нататък. Затова съм без нищо. В профилите ще намерите доста обяснителни видеа, но сега също ви казвам, че лепилото ни е клинично тествано. Веган е, подходящо е за лепене и не разваля ногтната плочка. Освен лепилото, в кутията ще намерите и табове. С табовете ногтите ще издържат до 5 дни примерно, но те също са много добър вариант за лепене. С лепилото издържат до 14 и са толкова здрави през цялото време. Еха, уникални Само че... са. Много благодаря. Просто невероятно. Точно на време, защото от доста дълго време ходя така, без абсолютно нищо. Много се радвам, че ви срещнах, значи. Да. Много ви благодаря, че ни отговорихте. И И че ни последвате. В Инстаграм сме с същото име. И тъй като много ви харесаха моите, ви подарявам същите. Благодаря. Благодаря. Хубав ден! Много, Много слънчева събота да имате. Мерси, със сигурност. Благодаря и аз. Чао, чао!